Тест на масло Unil GI9 Victory 5х50. Спецификациите взети от този линк, който е на Unil. 111,5 квадратни милиметра в секунда за 40 градуса кинетичен вискозитет, плътност от 852 кг на кубичен метър. Забелязахме, понеже направихме доста тестове с 1 литър масло, забелязахме, че има разлика между разбъркано и неразбъркано масло. При неразбъркано масло кинетичният вискозитет е 94,9, а плътността при 40 градуса, калкулирана за 15, какъвто е стандарта тук, напълно отговаря на плътността, дадена от производителя. Но когато се разбърка маслото, кинетичният вискозитет отговаря на този от производителя, но плътността се променя и намаля. Какво означава това? Че има различни добавки в маслото. Някои от тях се утаяват, други не. Този вискозитет от 94,5 по-скоро отговаря на вискозитет в диапазона на равен, даваме пример. Тук беше кинетичният вискозитет при 40 градуса е 94,9. Тук в случая имаме масло, което е 4 на маслото е 5 на 40 руб. RCS, извинявам се, RCS е тук маслото и отговаря по-скоро на RCS като параметри. Плътността на RCS е 484, но това е при 20 градуса, т.е. при 15 градуса ще е една идея по-висока. Тук сравняваме с друго 5 на 40, това вече е VST. Кинетичният вискозитет е 79 и тук имаме пак 5 на 40, кинетичният вискозитет е 73 руб. Тоест, какво трябва да разберем от това? Че когато е студено и утаено в картера 5 на 50 маслото, има кинетичен вискозитет от 94,9 еквивалентен по-скоро на 5 на 40. Това означава, че по-лесно ще бъде засмукан от помпата, по-лесно ще влезе в по-тесните хлабини и когато вече започне да загрява, да се смесва хубаво, всичките добавки да се изравнят, си постига вискозитета, който му е необходим, т.е. който показва самия производител.